ФК Пирин Благоевград продължава с победната си серия в западната Б група, след като в първия кръг възпитаниците на Борис Николов паднаха изненадващо Ботев Криводол с 2-3. Оттам насетне отбора записа само победи и равенства и закономерно на стадион Христо Ботев няма загубени точки до момента, което ще му позволи да си скачи доста напред в класирането на западната Б група. Днес благоевградчани победиха Спартак Плевен с 4-0, въпреки многото кадрови проблеми, които имаха в състава, свързани с наказанията на Краси Стоянов и на Николай Демиров, както и с тежката контузия на Топузов, а през седмицата на облегчен режим тренираха Кондев и Парасков. Но именно те имат голяма заслуга за спечелената победа днес. Домакините имаха затруднение единствено от 38-та минута, когато след центриран от фал Диан Венков с глава откри резултата. Това е първи гол на Велков пред публиката в Благоевград, но той оказа повратна роля в мача. След почивката домакините се разиграха, вдигнаха оборотите на два пъти Борис Кондев се разписа след асистенции на Боби Галчев в 51-та и 75-та минута. Голмайсторът на отбора доказа не случайно, че един от най-добрите играчи в Б група в момента и вкара две попадения. Димитър Парасков, който наистина в последно време е възход, оформи и крайното 4-0 в 89-та минута. Така благоевградчани продължиха с силната си серия дома, където нямат загубени точки, а благодарение на спечелените като гости вече се утвърдиха в челото като един от водещи отбори в западната Б група. В сряда при Поневи ще бъдат отпразнувани 35 години от влизането на Пирин Благоевград в групата на майсторите с контролна среща между Пирин и ЦСКА, който ще бъде и бенефис на Стоян Илиев, Стефан Гошев и също така на Костадин Герганчев.